световно ниво, от българи, от вели хора. Това са хора, които могат да работят за вас прямо конкретната ви среда. Това е важно. Okay. Една от причините за това е да елиминираме това, което ни излиша. И така, ако не искате нещо в живота си, елиминирате. Това са едни хора, които аз много харесвам до някъде. Ето там отясно не минем. Обаче не съм сигурен, че го искам в къщата. Разбирате ли? Не само защото не съм гей и защото не си падам по бели рапер. Най-вероятно и децата ми няма да искам да изглежда така. Най-вероятно няма да искам да са част от тази култура. Така че онова, което е излишно, онези модели, те може да са супер модели. Може да кешират примерно стотици милиони. 50 Cent между другото подаде банкрут съвсем наскоро, т.е. file for bankruptcy. Какво се оказва? Че ние харесваме някакви примери, но не за себе си. И за вас, скъпи жени, моля внимавайте, искате ли тези мъже, на които се възхищавате, примерно някакви супер метросексуали, да ги бъде вкъщи? Смятате ли, че човека, примерно, който е би, и е много кул, и с който обичате да пиете заедно някакви коктейлчета и да излизате по дискотеки, смятате ли, че той може да бъде най-добрия баща на децата ви и дали ще ви издържа? Окей, съответно с кого ще го делите? Това, окей? Или така, тези от нас, които обичат гангстер контур.